Вижте, пак ми е на гости. Този път ще започваме от клякания. И тъй като малко има по-скъсени ахилеси и пръстци, хип флексори, предни бедра, правим различни мобилности преди тренировката за клек. Дай се лакти отвътре. Как са първите 2-3 седмици? Вече почваме трета седмица. Така, трета седмица започнахме. Разликата мога да ви кажа, че от тук до Габрово и обратно, така да го кажа. Да. Доста. За 2 седмици 2 кг надолу. 2 кг надолу, доста. 5 км вече си на 6 км. 6 км, вече силата е просто върви нагоре страшно бомбастично. И чувства се супер. И не само тук, и в Киокушина също така доста добре вървят нещата съвместно. Просто ряз, ритници, сила, вървят нещата добре за сега. Още в началото, само да кажа, имаме още какво да направим, много имаме да работим още, така че няма да се отпускаме, правим каквото каже треньора. Напълно го да даде повече и той се дърпа, напълно го да даде повече се дърпа. За сега е добре, на калориите са му малки, по-ниски заради него, аз исках да са повече. Но леко ги завишихме, а защо не и в бъдеще да ги завишим повече? Нямам нищо против. Мобилността е много по-добре и вече клякаш отдолу. Ще фанеш да станеш някой колега, треньор да откраднеш така бизнес. Една единствена дребна грешка, инициираш движението от колена, трябва да се инициира движението от таз. Понеже от 9 видях, но ти го казах. И по-скоро за другите, които ни гледат, много хора тръгват с колената. Винаги таза. Вече сме на 90 кг. 2-3 повторения само да правиш, да преминеш през тежестта. Това ти е въработваща серия, така че 2-3 повторения на 90 и вървим нагоре. Ай! Пак тръгна малко с колената. Таз. Хоп! Айде нагоре, искаме мощно. Стига, почивка. Браво! Браво! Супер! Пари ми се колко много як на каратото, каза, че Доста така добре чувствам, доста ряз. Така, пауър излиза, да. Това е благодарение на тези тренировки, които ми е казал треньора Митко Николов. Както казвам, още сме в началото. Това в момента е просто началната стъпка. Имаме много да работим още, така че имаме какво да надграждаме и работиме добре. Смятам, че живот и здраве, нещата и резултата ще се види много, много скоро. Тебе признава в разножка, не че е чак толкова грешно, но събра краката заедно и после тия движения напред-назад от събрани крака и вече се хватиш штангата. Влизаш хубаво с двата крака, стягаш курсета, качваш штангата нагоре, приплъзваш 1, 2, 3, изравняваш. Това е достатъчно. Пак хубаво стягаш тук курсета, бресинг да съдеш налягане. Тук трябва да е стабилно. Тук ако стабилно няма какво да се спусне. Тук заключвам се, дърпаш, тук е стабилно, инициира състав, всичко точно. Yes. Значи как се откачваш танката, как подхождаш, един път брейсинг откачваш, приплъзваш, брейсинг, тогава тръгваш. Айде са корема. Хоп! От тази тръгвай, не от колената. Дай. Хоп! Нагоре искам пауър. Хоп! Дай! Така. Добре. Браво. Последна серия 4 по 4 през 2 минути и половина с 135 кг. Супер. Научихме се да кляка додолу. Мобилността ти е много по-добре. Пауъра нагоре, мощността и изобщо се лечиш много по-мощно, много по-стабилен. Тук хвата от широк го направихме малко по-събран, че беше широк, за да може хубаво да ангажираш. Поговорихме си за как се откачва, как се предвижва и как се тренира с корема. Това ще го тренираме, защото трябва още работа. Не става с една тренировка, ще ти покажа как се прави това нещо. Преминаваме на следващото упражнение. Бавно и от тук. Бързо. Хоп. Хоп.
Близко си до истината. По-добре. Айде един последен път. Добре, почивка. Дали може Петър така да изляза малко, така имам една покана да разпусна леко. Дали да... Нещо различно да хапна. Може. Така и така сме установили, че калориите в момента са ти малко, че сваляш по-бързо килограми от колкото искаме. Това значи, че съвсем спокойно можеш да си позволиш да ядеш в принцип 200-300 калории минимум дневно. Ти така или иначе за момента не искаш да ги ядеш тия 300-400 калории повече. Ще ядеш примерно 200 повече. Тоест 5-6 дена съберат по 200, 1200, тоест 1200-1500 калории и ти давам свобода да ядеш каквото искаш. Велик. Тренировките искам да върват нагоре. Всички мислят, яденето е най-важно. Яденето е най-важно, като ги няма тренировките, все тая какво яденето, разбираш. За това съм дошъл тук, за да видиш ти, нали, как тренировките искам нагоре. да върват нагоре. Това, че един път на 3 седмици си ял ръчупано повече, е неправилно, че си изял 1500 калории на 100 кг тежест. Това нищо не е. Искам да тренираш много, да ядеш много, искам да излизаш и да минаваш през тях. 2 повторения на 65 кг. Хубаво заключи, хубаво натисни с гърдите, отвори колената, събери петите даже леко, много са ти успоредни краката. Айде. Айде. Дай, засилвай нагоре, дай подемна сила. Хоп. Дай, бързо с тия лакти. Добре, почивка. Правим кофички с тежест. Тук първата седмица ще ми прави някакви кофички по 6, по 8 без тежест. Отдавна вече сме... Тук съм го изтормозил. Следващата тренировка беше с 10, последващата беше с 16 и сега тази ще пробваме с 20. 5-6 кофички. Хоп! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Почивка. Браво! Добър съм, не го тормоза много. За сега съм добър. Само да мина точно 2 седмици. 3 ще види. Айде. С 22,5 6 ковчики. 1, 2, 3, пауър нагоре. 4, 5, 6, почивка. Аз съм роден само да ги тормоза. Готов ли си тия 25 кг? Четвърта серия, 6 повторения и приключваме с ковчиките. Форс. 1, 2, 3, 4, 5, последно. Браво бе, почивка. Следващото упражнение преминаваме към Nordic Curl. Няма точно къде е смит машината или няма къде точно да застанем, затова ще го правим тук на уреда за коремни преси. Контролирано отпускаш тялото напред, т.е. да ангажираш максимално задно бедро. И ще направим 3 серии по 6-8 повторения. Айде. Дай, заедно тръгваш. Така. Заедно тръгваш. Браво. Бавно. Опитай се максимум да тормозиш задно бедро, докато отиваш надолу. Не бързи да отпускаш. Аха. Добре. Добре. Даже е по-добре, отколкото очаквах. 3 серии ще направим по 8 повторения. И после имахме планк с тежест. Свали леко дупето. Ще ми прави планкове без тежест това нашия. Заключи таза и тук дръж стабилно. Не се допи, виж. Заключи. Изпани колената. Айде още 10 на секунди. Колко станаха, Хриси, на телефона? 30 секунди. Стига, айде, почивка. И какво стана са? Жена ми ще тамачка на планк ли? Как го направи, бе? Ние не сме го тренирали това нещо. Почнахме без тежест, после на 20, ти миналата седмица първи на 20, сега пробвахме на 30. Видя, че Хриси може с 30 и с фаната страна, сега ще пробваме 40-50. Така се мотивират мъжкарите с его. Покажеш му една жена, че тренира повече от него, да видиш.
Крисика, стана 3-4 секунди, ми кажи. 3, 2, 1, край. Айде. Значи можело с 50 кила, значи. Може и повече. Ами, ако тръгнем да гоним Макс, сигурно и сега ще може 60-70, 70, може би 80 за 23 секунди. Няма да гоним Макс. Ама нека да сме близко до този Макс. Ние си бяхме поставили за цел 3-40% силата да подобриме за 6 седмици, ние подобрихме на трета седмица. Още не е свършила. Да, още не. Готов ли си? Ай! Това е днешната тренировка. Много съм доволен. Всичко сме подобрили, и клякането, и обръщането, и кофичките, и планка, и то значително сме подобрили. Пак идеята да не се чувства смазан, пак и да се чувстваш добре. Разпускаме лекичко и това за днеска. Браво, много съм доволен. Yes.